Здравейте, потребители на Топасната БМПК и днес демото. И днес искам да ви покажа, значи, както в коментарите ми писахте, че искате, някой иска да ми разгледа тестето. И благодаря много за абонатите си, нали? И сега на всеки четвърти абонат, нали, ако 4 пъти човек, на всеки четвърти абонат, да, ще правя по 10 клипа. Обаче кажете и в коментарите на какво. Скоро ви казах да се помолите да се абонирате за Демо БМПК. Обаче сетих, че нямало смисъл, защото защото постоянно могат да ми звънят приятели, да се оговаряме и така. И аз затова реших. Таблета вече размазано се вижда, обаче пак нещо пак се вижда. Някъде. Защото по-хубаво се вижда и този. Да си правя малко картите. И пак се разтвърна. Ами тестето всъщност аз си загубих, направих си хубаво тесте, обаче си го загубих. Не знам къде отиде. И затова тук ще сложа така две карти. Така. И ще започнем сега с тези карти. Имаме една, която е такава позлатена. Златен печат. Blast Magician. Ето. Ето го позлатения печат. Да. Обаче нещо хубаво не се вижда. Това е. Се вижда хубаво, защото камерата не ми говоря. Другата с позлатен печат. Тук е малко трудно направо да се вижда. Ето го. Позлатения печат. Тази карта се казва Red Eyes Retro Dragon. Така, само да видя, тук не е златно, не. Този не. Само да видя къде има още позлатени. С златен печат, е. Исках много да покажа тази карта. Златен печат, слайфа. Ето го, виждате, златен печат. Златен печат, позлатена, така. Слайфър, the Sky Dragon, ето го, ако не ми вярвате. И ето с златен печат. Да. Чакайте малко, че. И така по-добре ще се вижда. Иде. Ще има и така. Така. Не. Тези ги показах, значи само чекайте в слайфа. Тук само да някакво златен печат, защото мислим малко. Наистина ми благодаря много за абонатите си. Пишете ми още на кой клип да снимам и турнирчета мога да правя и пак слайфър още по. Трябва да се вижда. Не, още по-тъпо се вижда. Ще обърне така. Извините за малко. Ще обърне така. По-хубаво се вижда обаче.
за къде са. Не знам, че и аз тук. Имах едни български карти, които не струват. Буквално не си ги купувате, ако някъде ги видите. И такова. Да. Значи имах още една карта. Спел карта. Ето. Позлатена. Ето. Която се нарича поляризация. Така. Тя е спел карта. Която е хубава карта. Не се вижда добре. Обаче кога да спре. Това не е със златен печат. Да. Също така имаше една друга карта, исках много да ви покажа. Не е тази. Обаче. Ето със златен печат. Ето присъдите. Ето. Която се нарича Alligator Sword. Алигаторския меч. Преведено. Тук сега българска. Ето как изглежда българската. И отдолу спише. Тип звяр ефект, атака 1400 точки, защита 700. Описание тази карта се връща в ръката ви в края на вашия ход. Ето така. Ето. Българската е такъв печат трябва да има. Не си ги купувайте, няма смисъл, аз само да си давах парите, обаче то те струва 1,50 някъде там. Мен съм да видя ето. Значи, тази карта да ми покажа. Тази карта е с златен печат, се казва Blockman, която е доста яка карта, много ма кефи. Те пак българските. Red Eyes Dragon. Да, не ли показва? Ето, това е Red Eyes Beat.Dragon. Блести. Много яка карта. Златен печат. Ей тая е ясно много ма кефи. Тази златен печат се казва Чамбара. Някакси такава. Много странно. Само ги видя. Това е тъпа карта. Таз. Та много ма кефи. Force Rider, която е с златен печат. Както виждате, аз ще показвам само златен печат. Ето я. Това да слагам при златен печат. При картите с златен печат. Тая е така. Там, не. Това не. Само да видя. Тая карта няма кеф толкова много. Blue Flame Swordman, ето я. Която и тя са златен печат, ето. Ето да гледате. Която много няма кеф, обаче... Тя карта ги служа. Тази пък карта се нарича Black Metal Dragon. Тя много... Ето. Black Metal. Сега тук. Една спел карта, която се казва Inferno Blast, Inferno Fire Blast, ето. Така, малко.
Така, още друга. Следващия епизод ще покажа сигурно някакво по-различно ключе, но не знам точно. Саламандра, това е тя е спел карта, Саламандра се казва. Много яко. Другия клип всъщност ми пишете коментарите, другия клип, какво да направя аз. Не знам друго. Sword Dragon. Това е алигатор Sword Dragon. Ето. Който пак е чай с златен печат. Сега ви показвам само за златен печат, които са по-хубавите. Чакай, аз тук имам много карти. Тази Гоблин Деберг. Тази Гоблин Деберг, нещо такова. Тук пак златен печат. Много яка карта. Кеф ми. Само така. Българска. Ето. Бейби Драгън. Тази Бейби Драгън много ма кеф обаче. Така. Иначе слаба карта е просто като име ма кеф особено. Бейби Драгън. И особено според мен е хубаво някъде за защита. Е хубаво. Не, само къде си, бе? Няма други явно, само. Няма други. Добре хора, дано ви харесва този клип. Не забравяйте да дайте лайк на видеото, абонирайте за този канал, коментирайте и до скоро.